може би сега е добре вече да се насочим към това да очертаем, на база всичко, което коментирахме, да очертаем какви са основните рискове, да започнем може би с рисковете, за да завършим с възможностите позитивно. Да стартираме с рисковете за българската икономика. После с Ирена ще се опитаме да коментираме и рисковете за българския пазар на имоти. Но сега да стартираме с доцент Ножаров да сподели какви са според него основните насоки, които трябва да обръщаме особено внимание, да следим, които са свързани с рискове за българската икономика. Те рисковете са за определен период, разбира се. Вие имате предвид рисковете до края на следващата година или Трябва да се малко ограничим в рамките по-дългосрочно? на 26-та, да. Да, до края на 26-та година. Значи, на първо място, политическа криза е основният риск пред икономиката. Защо? А, Предвидимост на първо място. Все пак всички инвеститори а, не знаят в условията и при наличието на политическа криза дали и как няма да се промени данъчната система. Виждаме при последните правителства, последните 3-4 години имаше предложения за данък свръхпечалба и така нататък. Всякакви такива екзотики, но постоянно за увеличение на данъчната тежест. А, Фискален популизъм също е свързан с евентуална политическа криза. Виждате, че всяко ново народно събрание, което дойде, на първо място приема късно годишен бюджет тази година, влезе април месец. Това не е за първи път. Никой не знае какво се случва. Това влияе на потребителите и на домакинствата, заетите в публичния сектор. Едни 600 хиляди са заети в публичния сектор, ама ако им сложим и семействата, стават доста повече. Не знаят дали ще им се увеличат заплатите, с колко, как. Тук говорим за хора в общини, хора включително в държавни дружества, които зависят от бюджета. И обратното, нали, пък желанието за популизъм и някаква фискална експанзия поражда натиск евентуален върху тежестта. На следващо място по-скоро са международни тенденции. 64% от износа на България е свързан с държави от еврозоната. Там към момента виждаме и Германия, евентуално тази година 0,2% ще има икономически растеж, но заради геополитическите събития може да е и 0%. Франция също. В този смисъл това също може да евентуално да доведе до някакъв риск от намален брутен вътрешен продукт, който ще повлияе съответно и на приходите в бюджета, пък съответно ще доведе и до ограничаване на разходите. И на трето място си остава геополитическия риск. Смисъл, т.е. виждаме всичките събития като военни конфликти, структурната трансформация на световната икономика води до силни сътресения. Тя доведе до тези търговски войни. Структурната трансформация на световната икономика, защото България вече интегрирайки се в Европейския съюз, по каналите получава трансмисия на такива шокове. А, Това са основните рискове. Иначе в средносрочен период си има едни големи рискове, които ще доведат до забавяне на доходите, което ще спадне под 10%. Сегашният темп е да растат с над 10, между 10 и 14%. Тоест миграцията на населението и влошаване на това говорим за следващите 3-5 години, все пак и тук да кажем, защото те оказват и натиски и през следващата година някакъв ограничен натиск. Миграцията на населението и възрастовата структура, този проблем не е спрян. Лошото качество на образованието, което продължава да се влошава спрямо изследванията на OECD. Тук говорим за компетентност и умения на работната сила, производителност на труда и възможности за висока добавена стойност, което влияе, нали, съответно на пазара и на доходите и на печалбите на фирмите. Стартиращо преструктуриране. България трябва да се преструктурира енергетиката. Тук няма да коментирам, но много над 10% от цената на енергията
Примерно влизат въглеродни квоти, какво ли не, заради лошия въглероден интензитет и енергиен интензитет между първичното енергийно и вторичното енергийно потребление. И ясно е, че ние стартираме и вече виждаме, нали, тук проблемите във връзка с стартиращо преструктуриране на нашата енергетика почва да се появяват. Това може да доведе до ограничение на доходите и до шоково вдигане на цените. То дори трябваше да се либерализира пазара на енергия от следващата година, но нали, това беше отложено, но то не може да се отлага безкрайно. Това нещо и заради външен натиск. Така че тук имаме си ние проблеми и рискови, които нали, съответно ще влияят в този период. Но основният риск, разбира се, е политическа криза, която доведе до фискален популизъм, фискална експанзия, която не държи сметка за приходи в държавния бюджет и разходи, което прекомерно да увеличи дефицит и да доведе след това до затягане на колана, което е румънски сценарий. Ние виждаме в момента какво става в Румъния и то е буквално същото. Нали, каквато е тенденцията в България. Надявам се тия процеси да не се случат, нали, да не последваме така наречения румънски сценарий. Това е накратко от мен. Има една тенденция, която се забелязва на Запад за разрешаване на проблемите с достъпността на жилището от гледна точка на покупателна възможност през данъчни политики. Имате ли някакво наблюдение? Тук, нали, ние трябва да кажем, че обективно, ако трябва да го кажем и научно, има три конкуриращи се акцента. Да е съвсем научно казано, нали, то може да ни прозвучи много добре, но конкуриращите се акценти са първо броя на хората в пенсионна възраст, големия дефицит в НОИ и факта, че те са голям избирател, т.е. над 2 милиона, и съответно техните нужди, които са заслужени и правилни, и актуализирането на пенсиите по швейцарското правило, което средно е с около 8,5% годишно и това не може да бъде пренебрегнато. След това заплатите в обществения сектор, казахме, че там има едни 600 хиляди в периоди на политическа криза и като цяло нали, техните заплати също се актуализират. Тук има твърдение от синдикатите за 10%, но ние ако погледнем последната година едни 30% по-скоро, така може да го кажем средно, като с максимум 70% при някои, както чухме в сигурността, минимум 10% при други, но средно едни 30%. И накрая демографския проблем и внимание към младите хора, внимание към хората с семейства. Да, това също не е малък брой хора. Може да кажем, че са едни 500 хиляди човека с малки деца до 8 години, които нали, също така трябва да им се обърне внимание, защото това пък е решение на демографския проблем, на който не обръщат внимание всички международни институции. Бюджетът е ограничен, той трябва да покрие нали, всичките тези нужди и в този смисъл, които имат различно решение, но пък от друга страна финансирането е едно и също и това води до фискален натиск към увеличение на фискалната тежест при условията на неутралност, защото чисто научно фискалната тежест не може да е по-голяма от 40% върху личния разполагаем доход, нали? Защото ако е над 40 всичко отива в сивия и черния сектор, т.е. хората спират да плащат и в едни такива конкуриращи се приоритети, само за това отделно нали, нужда от преструктуриране на икономиката и крещяща нужда от инфраструктура. Виждаме всеки като излезе от къщи дупките по пътищата и това, че нямаме магистрали и какво ли не. И за там трябват пари. Да не говорим вече за всички други нужди от инфраструктура, които са безкрайни. Нали? Транспортна свързаност, че е необходимо на България. Колко тунели имаме нужда и какво ли не. То не е само асфалтиране, и мостови и други. Всичкото това, разбира се, води до необходимост от увеличение на фискалния натиск, но това е труден въпрос. Той е непопулярен, труден е, защото трябва някои приоритети да бъдат ограничени, други пък да бъдат увеличени. Аз, както казах, доходите на домакинствата са важни, защото наистина тук разрива в конвергенцията е много голям. 66% към средното за ЕС, нали, България на най-низко такова ниво.
но пък производителността на труда е 58% от средното за ЕС, още по-ниска, нали? А те двете трябва да си държат сметка. Така че това са трудни въпроси и както виждаме, първите сигнали за конструкцията на бюджета за следващата година показват, че тези въпроси предстоят за разрешаване, стоят на дневния ред на публичните власти. И можем ли да очакваме една промяна в фискалната политика да свие този 2-3 годишен период, за който говорихме, на растеж, на продължаващ растеж? А правителството дори даде сигнали, че следващата година ще увеличи покритието на програмния формат на бюджетиране, което означава, че правителството по-скоро иска да запази фискалната устойчивост. Това всъщност е добра новина. Въпреки всичко, поне настоящи публични власти, т.е. правителство, парламент, Централна банка и други публични институции дават сигнали, че да държат на фискалната устойчивост, няма да допуснат прекомерна фискална експанзия. И това са за мен по-скоро положителни новини, но ние не знаем как ще се разви потенциалната и сега видимо за всички, аз без да съм политолог, стартираща политическа криза, вече там не знаем какви ще са балансите на политическите концепции на тези, които биха дошли да управляват. Дали ще се насочат повече към експанзия или повече към рестриктивност, ако това нещо бъде допуснато и се случи. Тук вече по-скоро някой политолог може да каже. Но настоящата ситуация, ако бъде без промяна, да, по-скоро макроекономическите показатели ще останат стабилни, нивото на растеж ще остане стабилно, нивото на доходите ще останат стабилни, ако е без промяна ситуацията. Разчитаме на разумни политици. Всъщност, Да. вие споменахте нещо много интересно за административния балон, който ако има някакъв балон, който може да бъде обвързан по някакъв начин с икономиката, пък и с евентуални затруднения на пазара на имоти, е административен балон. Точно така, аз се споменах и от Деви, нали, при едно увеличение на възнагражденията в публичната администрация, което е едно 30%, максимум 70%, минимум 10%, но хоризонтално почти 30%. И този темп в последните години доведе до това, че заплатите в публичния сектор, темпа им на растеж изпреварва темпа на растеж на заплатите в частния сектор и то седни около поне 10%. Тази тенденция синдикатите твърдят, че се обръщала тази година, но тя е на някаква тримесечна база. Ние не знаем някакъв пик на тримесечна база надолу, дали, нали, е показателен спрямо едни 10 години в обратната тенденция. От друга страна, да, знаем, че приброяванията 2011 2021 година националните доведаха до това, че населението се е свило с 800 хиляди, а публичната администрация е нараснала с едни 4-5 хиляди при 800 хиляди намаление на населението, което е брутално, означава, че тя се увеличава страшно. Компютрите, вече имаме квантови компютри от четвърто поколение, в същото време в нашата администрация не се увеличават компютрите, образно казано, и технологиите, и дигиталното обслужване, и дистанционното обслужване, увеличават се гишетата и хората. Нали, в един момент това ще доведе до срив. Да, квантовите компютри вече в САЩ, Китай и другите държави са от четвърто поколение. Тоест, всеки има Copilot, ChatGPT, Gemini или нещо. Вече децата, нали, аз имам малко дете на компютъра си и работя с него. В крайна сметка в администрацията някакъв служител пише с молив върху хартия, нали, пише имената. Нали, ясно е, че това в един момент ще се срини и тези 600 хиляди публичен сектор ще спаднат на едни 400 хиляди поне. Това е ясно. Да не говорим последното, което бих казал, че дълговете на публичните дружества в България, които са над 200, които все пак влизат в консолидираната фискална програма, към днешна дата са над 17 милиарда. Тоест публичните дружества работят твърдо и категорично на загуба, трупат дълг към консолидираната фискална програма само те, без държавен дълг от 17 милиарда, който обаче е консолидиран. И ясно е, че това надува един балон, който в един момент ще се отреже. Няма как да продължава до безкрайност. Добре.